На първо място, втората група е Люси, която свали 10,3 кг, 1,1 мазнини, общо 10,87% свалено тегло, 61 см в обиколки. Вероятен резултат. Люси продължава, иска да свали още толкова минимум, но изглежда невероятно и се чувства супер. На второ място Даниел, имаме си мъже. Моля, мъжете, да погледнат. Даниел, 7,7 кг, 1,8% мазнини, 8,33 свалено тегло и 43 см в обиколки. Даниел също продължава, така че най-упоритите не спират с 3 месеца, а искат да си постигнат целта до край. На трето място е Данчето. Йорданка Йорданова, 2,1 кг, 1,3% мазнини, 3,82% свалено тегло и 45 см в обиколки. Браво на Данчето! Цялата група, купата, медалите и моля Данчето да заповяда при мен. Браво, сега разкажи как си, откъде си те познаваш, как разбра за групата, защо се записа и как се чувстваш? Разбрах бях на личния лекар, когато изведнъж виждам госпожа Искра и не мога да я позная. Аз я помня, работех в един частен център медицински, когато тя идва в такова състояние, че не мога да ви опиша. Крива, след време напълняла, така. Виждам аз при моя личен лекар и я питам какво е направила, че има такава стойка. И тя ми разказва, съответно се записвам в курса и така. Моя метаболизъм да му подействам, за да ослабна както на по-млади. Но все пак имам резултат, доволна съм. Има и така. Добре, благодаря ти, Данче, заповядай, запомен и продължавай същия дух. Група номер 3. Има ли от група номер 3? Да видя. Дигнете ръце. Има, ето на втората маса, третата. Група номер 4 като финалисти днес са на първа маса. За всичко назад вече, да, вие сте на почетното място. Ама той нашата група не е втората маса. Има, защото сте голяма група. Не се събирате на една маса. Това може да го спестим, че не мога да се събираме на маса. Така че на първо място група номер 3 Руми, приятен резултат, 21 кг само за 3 месеца, над 4% мазнини. Защо над 4? Защото урада не я хващаше, беше над 50% и докато се появят мазнините 50, на омрона трябваше да мине 1 месец. Така че кой знае колко над 50 е била. След това вече общо значи имаме 25% свалено тегло, което е 1/4. 1/4 от нея вече няма от мазнини. Мускулната маса я задържа, т.е. не е изгубила грам мускул. Общо 130 см в обиколки. Погледнете колко. 130, вау! Ето я Руми с купата, спечели първа награда, чувства се супер, усмихната, весела, жизнерадостна вече, с много енергия. Тя самата ще ви разкаже след малко. И тя продължава да отслабва. Погледни се, Руми, тия снимки не ги знаеш от оня ден. Гледай какво момичета си вече. Откъде сме тръгнали? От тук.